Здравейте, господа! Здравейте. Да започнем с най-важния въпрос. Много често се чуват оплаквания за ниските изкупни цени на млякото. И нека да чуем първо фермера, господин Иванов. Спокоен ли е сега пазара? Ами, значи хем да, хем не. Защо? Защото има индикации на различни места в страната, където са започнали намаления на цените. При нас все още го няма това нещо. Не са ни дали да разписваме допълнителни анекси за намаляване на цената. Надявам се това нещо да не се случи. Надявам се да е само, може би, избирателно спрямо показатели на млеко и ред други неща, самите мандри да са ги направили, но все още няма намаление драстично някакво. Да, няма изразена тенденция за намаляване на изкупната цена. Говорите го от гледна точка на фермерите, но вие самите чувствате ли, чувствате ли някакво намаление, увеличение и в тази връзка една кратка визитка. Колко животни имате, какви са те, да ни разкажете за вас, членувате ли в някакви неправителствени организации. Накратко. Значи, накратко, членувам в Бойдоводния съюз, там съм член на управителния съвет на Националния съюз на Бойдоводите в България и като такъв участвам в Консултативния съвет към Министерството. За председател съм на областния Консултативен съвет в Бургас, преди години тези съвети, които се създадаха. Но най-важното, както казах аз предварително, като си говорихме, че съм фермер. Започнахме от 4-5 край с моя съдружник. Към настоящия момент са около 300 млечни крави, с юници и говеда са движим между 400 и 500. Добре, много ви благодаря. Ако има още нещо да добавите? Не, да добавя във връзка с това, което ме питахте, дали чувстваме някакво намаление. Никога не съм плашили мен специално разходите в дадено производство. Но това беше до тази година. Винаги съм гледал приходите и разходите, те така или иначе се вървят. И намаление чувстваме именно от това, че, не знам нататък в разговора може и да говорим, но мисля, че тук е място и да се каже това, намаление чувствам от драстичното повишаване на моите разходи, които са свързани с изхранването на животни. Хората от 32-3 стотинки към момента се движи между 65 и 70 без ДДС, говорим за слънчогледовия шрот. Старевицата миналата година до края на лятото пристигаше при нас с доставката, разбира се, включена вътре, между 30 и 32 стотинки. В момента се движи около 46, докарано до тук. И от тук чувстваме нашето страхотно намаление, защото самото изхранване на животните и разходите за изхранването. Да, ясно. Това от години наред се чува как разходите растат, пък цените на млякото остават едни и същи. Господин Михайлов, има ли в годините изкристализирала някаква схема, по която се движи динамиката на цените на изкупна млякото, на кравето мляко? В какви периоди, какви аргументи използват мандрите, за да увеличат, много рядко ще се случва сигурно, но по-често да намалят цените на мляко? Допреди няколко години може да се говори, че имаше нещо такова. Обикновено се чакаше да дойде пролетта. Мандрите казваха, зеленото дойде, сваляме цените. Другото сваляне на цените беше, когато се даваха субсидии. Сега нещата стоят малко по друг начин и свалянето на цените вече тези неща, които казах, не са най-важните. Аз от няколко години повтарям на нашите фермери, че ние сме един от членовете на голямото семейство на Европа и ние трябва да се съобразяваме с цената
европейската цена на млякото в момента. Това намаление, за което ви казахте, действително има такова намаление от 3 до 5 стотинки. Аз имам информация за Старозагорски район, за Северна България. Според мен повече се дължи на това, че отново в България влезе сурово мляко от Европейската общност, а също така и сухото мляко, което се оказа, че се използва в последните проверки, колкото и да се казва, че не са достоверни, се оказа, че се използва в много големи количества. Трябва да се съобразяваме с цената на Европейската общност. За месец февруари нашата цена в България е била 32,77 цента, което е повече от месец февруари миналата година. Така, след нас, освен това, има още 7 страни, на които цените са по-ниски. Интересно ще бъде за слушателите. Най-висока цена в момента е Кипър, някъде около 55 цента. Нещата стоят там така, че те все още са се запазили квотния принцип на млякото и поддържат висока цена. Следващите държави по висока цена, това е Малта, следват Австрия. От големите производители, Холандия и Германия, там цената се движи към днескашния ден някъде около 34-35 цента. И тук бих искал, най-ниска е в северните републики, Литва, Латвия и Естония. Лошото е, че колко да е лошо, то е хубаво. Румънците винаги цената им беше по-ниска от нашата, сега е по-висока от нашата. И гърците цената е вече някъде около 40 цента средно там, и то в продължение на години, защото те са се структурирали тяхното говедовътство. Само две приказки искам да кажа. Те имат от няколко години 80 000 млечни крави, доят абсолютно същото количество мляко, което ние доим от 200 000 крави. Те са си подредили нещата, фермерите получават твърдо тая цена от 38 до 42 цента и нямат проблеми по отношение на цената. И тук искам да кажа нещо много така интересно, много важно. Може би ви след това щяхте да ми зададете този въпрос, но вече тръгнахме в тая посока. Става дума за качеството на млякото. Аз казвам, че 35 цента вземат германските фермери. Дори не искам да го кажа, да ви кажа честно. Обаче това мляко, което им се плаща 35 цента, то е с масленост 4,2% и 3,4% протеин, докато нашето мляко си е по стандарта 3,6% и масленост и 3,2%. Така че ако се сметне, може да се окаже, че българското мляко е едно от най-скъпите в момента в Европа. И нещо казвам, което може би за първи път ще чуят вашите зрители, също и нашите фермери. Има една, да не казвам, регламент, излязъл писмо в Европейския съюз, което ще задължи всички членове на Европейския съюз, когато правят справки по отношение на цената на млякото, да го изчисляват към 4,2% масленост и 3,3% протеин. Това е следващото, което ще се случи. Отдавна ви специално говорите за това, но най-после ще бъдат принудени фермерите да се съобразят с това, поради европейските вече изисквания. Нека да чувам тогава фермера как гледа на това. Млякото, което произвеждате, вмества ли се в параметрите, за които господин Михайлов говори, господин Иванов? Значи мога да говоря не само за себе си, ами мога да говоря и за колегите от сдружението, което сме създали. Ние имаме също сдружение, създадено тук в Бургаска област, и то две. Разбира се, и с помощта на колегата Рангел Матански преди години, когато ги създадахме заедно. За всичките тях мога да говоря, понеже имам наблюдение към другите ферми, но тук ще цитирам лично, нали, нашата ферма. Към момента малко ще опонирам на брат Мишо, въпреки че сме приятели и сме заедно в говедовъдния съюз за всяко едно нещо. И то не е точно опониране. В тая връзка, където каза, че нашето млеко може би е едно от най-скъпите, ще дойде. Да,
Така ще бъде, но ако ни плащаха на маслен градус и протеин. Към момента това може да се докаже и да се види не само в модул млеко и на протоколите, които всеки ден ни кара мандрата. Към момента млекото, което аз давам на компанията, с която работя, е 4,4 масленост, 3,6 протеин и 9,2 СБО. Плюс-минус няколко десети от процента са движими. Това не е от сега, това е от години. Но на мен към момента никой не ми плаща над тази горница, която аз съм направил да се случи тук в това стопанство. Понеже нашето задължение наистина е така. 3,6 не е по договор маслеността, 8,5 СБО и 3,2 протеин. Към момента аз надвишавам тези параметри, които ги иска мандрата, но не получавам бонус абсолютно никакъв в никакъв случай. Да, разбирам. Господин Михайлов, в такъв случай фермери като господин Иванов излизат като неравностойни конкуренти на пазара. Едни с по-ниска масленост и протеин, други като него, които явно имат и селекция и добре хранят животните, с много по-високи показатели. Само искам да вмъкна това, което говоря за нашето мляко, е взето от статистиката. За миналата година средно за България маслеността на нашите крави, на млякото, което е прието в мандрите, е 3,6% масни вещества и 3,2% протеин. Това, че на господин Иванов показателите са прекрасни, моите поздравления. Сега, на вашия въпрос конкретно. Преди няколко години в договорите някои мандри включваха бонус за по-голям процент масленост и протеин. Но преди 3-4 години, когато имаше една криза по отношение на цените на млякото, те примахнаха тези бонуси и от тогава до сега никой не е решил да ги възстанови. Преди няколко седмици, по време на консултативен съвет, един от председателите на едната млекопреработвателна асоциация Михайлов постави този въпрос за заплащане на млякото по качество. Така че има вече нещо и в мандрите, които би искало да се случи за нашите фермери. И в тази връзка, понеже нещата по отношение на икономиката на фермите не е добре, ние в Националния съюз съвсем скоро излязахме с един призив, така излизате в Европа към мандрите. Моля ви се, запомнете думата, моля ви се, употребяват. Фермерите много трудно я употребяват. Моля ви се, увеличете цената на суровото мляко, за да спасим нашето говедовътство. Ама, господин Михайлов, с емоционални призиви не става. Нали? Всеки гледа интереса в една пазарна икономика. Факт е, че вероятно има причини да има и внос на сурово мляко от съседни държави, защото те получават по-качествено мляко и по-големи количества, нали така? Така че тези емоционални призиви могат ли да стъпят на някаква пазарна логика? Ами да, защо млекопреработвателите подхвърлиха ръкавицата, това нещо трябва да се приеме и тук в най-скоро време да се направи един такъв дебат между двете организации, между производители и млекопреработватели. Да се започне от някъде. Ясно. Господин Иванов, не е ли утопия това с някакви призиви да накараме мандрите да се смилят над фермерите и да дават по-висока цена за мляко? Сега, тук може би една немалка част от колегите, защото моето стопанство, аз съм бил и в Штатите и в Европа, моето стопанство за размерите на Европа и за България е голямо. Но за размерите на Штатите аз съм тип зарен двор. И тук е местото, че голяма част от фермерите, които, така ги казваме, нали, по-малките, най-вероятно не е хубаво да я кажем тая дума, може и да ме псуват. Но наистина в последните години мандрите гледат
с малко по-друго око към нас в положителна посока, имам предвид. Ако по някакъв начин може, тук искам да вметна, има една формула, понеже споменах преди малко щатите, и тя не е само тук, тя е навсякъде. Трябва, и друг път съм го казвал, разбира се, трябва с 1 литър мляко аз да мога да си купя 2 кг и половина зърно. Фураж, говорим, пшеница и чимик и така. Тогава тези неща, нашата в самата ферма, балансът ще ни съвържи, така да го кажем, разбирате. И ако се върнем малко по-назад за това, което искаме да се случи с масления градус, с протеина и така, дай Боже това да се случи, и мисля, че имаме чуваемост от мандрите, и не е утопия това да се случи, защото те също искат да купуват качествено мляко, и от това мляко, хипотетично, аз много обичам да говоря с примери и с цифри, ако от 6 литра от другото мляко или 6 литра и половина, той изкарва 1 кг сирени, а от моето мляко изкарва от 5 литра и половина, защо пък тази горница той да ни я подели с мен и по този начин да подпомогне такива като мен, за да може с тази по-висока, малко по-висока цена от другите, те да продължат да се развиват и да запазят най-важното това качество на мляко. Така че процесът е двустранен и аз мисля, че в тая посока, ако работим, нещата могат да се случат. Господин Михайлов, вашите наблюдения, вие сте много-много отдавна в бранша. Какви са, има ли случаи на трайно изградени търговски връзки фермер-мандра? Ако ми позволите да давам един пример. Във Франция попитах един фермер, често ли се налага да сменя търговците, с които работи. Той ме погледна много чудено и казва: не, как така, баща ми е давал млякото на еди-кой си, еди-коя си мандра, и аз продължавам. Днеска може да ми даде малко по-малко, но ние си имаме доверие. Защото доверието не е категория извън бизнеса, нали така? Да. Господин Михайлов. Сега, въпросът, който повдигнете, трябва да ви кажа, без някаква организация отгоре, в България вече има доста такива добри отношения между мандри и млекопроизводители. Обикновено това става в райони, където млякото е малко. Примерно в Югозападна България. Те просто принудили да бъдат там млякото. Мандрите вземат точно от такива хора с продължение на години и трябва да ви кажа, че им плащат много добра цена в момента. Същото такава ситуация имаме в района на Съединение, в района на Казанлъжкия район. Така че имаме начинките на такова нещо, но за което вие говорите, за голямото, все още го нямаме. Просто приказваме за някакви организации на производители, за някакви дружества, но те де-факто не работят. Аз разбирам... Организации на производители. За мен е изключително приятна изненада, извинявайте, че я прекъсвам, че господин Иванов е член и да вероятно оглавява тази организация на производители. Това начин ли е за повишаване на конкурентоспособността? Това е ясно, че може би да. Трябва да има не само тояга, ами и морковче. И морковчето тук беше една мярка, която дълги години, не дълги, но няколко години не можа да тръгне мярка 9. И начина да се сдружат фермерите, за да се случат, аз успях и това съм, пак се повтарям думите, казвал съм го и друг път, наистина за един обед, успяхме да направим първата организация, а втората в Средец беше направена месец след това, пак за няколко дена. Определящо е получаването на средства. Няма как, аз също както казах в Щатите и в Европа, където съм обикалял,
на стопанствата пише 1905, 1920, 23-та. Това са стопанства на по 50, на по 100 и няколко години. И тези кооперативи там работят от години, те са го създали по същия начин, когато са започвали в самото начало, с цел да имат някаква финансова изгода. Когато започнеш с това, тук нямаме друг начин. България много трудно, българите много трудно се доверяват на друг човек. Много трудно е да се случат изобщо нещата, но когато има финансова полза някаква, аз мога да кажа за нашето сдружение, което направихме, ние плащаме и недопълнителни услуги на доктора, това със сигурност и покачва конкурентно способността, плащаме услуги за почвени анализи, разбира се, по тая мярка не може да се купуват материални активи, но административни и услуги могат да се извършат и ние това правим с парите, които ни дава фонд земеделие. И те не са чак толкова много, но не са и малко, разбира се. С радост разбрах тук наскоро преди няколко месеца, защото при плодовете и зеленчуците в новия програмен период и в стария си има оперативни програми, които се изпълняват. Сега мляко и млечни продукти също ще бъдат включени в такива оперативни програми. Което ще префразирам, ще дам пример, за да могат да знаят, не само да знаят, ами и колегите, така както аз го разбирам, ще се опитам да го обясня и по-простичко. Значи, реално ние искаме да правим нещо и наистина е свързано пряко с дейността ни, това нещо. Добре. Даваме се наши пари, да? Нека да прекъснем за малко за реклами и ще продължим с предимствата, ако имате още да изтъкнете пред организациите на производители. Спираме за реклами и после продължаваме. Да продължавам. Господин Иванов, стигнахме до предимствата на организациите на производители. Ако има още нещо да добавите, ще слушаме. Това, което дали да го продължа от преди малко, когато ние наистина искаме да го правим това нещо, вкарваме си лично наши пари в този оперативен фонд, чрез сдружението се изпълнява тази инвестиция, защото ще може да се изпълняват инвестиции в новия програмен период, различни услуги, които изпълняваме и така нататък. Накрая на годината фонд земеделие идва, проверява, казва това нещо, изпълнено е и не привежда част от парите, в случая са горе около 50%. Така че по този начин и по стария, както не даваха на база на оборота, не даваха определена сума, но не повече от 100 000 евро на годишна база. Ясно, това е много дълга тема за организациите на производители. Има какво да се изчисти в финансирането на тези организации, за да могат хората да бъдат стимулирани да ги правят. Но искам да попитам сега, вие вероятно ще скочите, но нека да започнем първо за господин Михайлов. Защо толкова много пари, поне на първо четене, както се казва, субсидии отиват при млечните фермери, а на нашето млечно говедовътство, като че ли, ако съм права, тъпче на едно място? Защо не сме конкурентоспособни на европейския пазар? Защо там за толкова кратко време млечните фермери успяха да реагират адекватно на намалените млечни квоти, започна сдружаване, увеличаване на стадата, а ние тук се следим с една и съща млечност и т.н. Моля ви за вашия отговор. Без извинение за този негативизъм, все пак явлението, че преди 100 години са създадени ферми и продължават да се развиват, все още играе някакво действие. 100 години ли трябва да чакаме, за да се издръвним с тях? Извинявайте. Все пак 20 години не са. Въпросът е, вървим ли към целта? С какви темпове, ако вървим? Защо се получава така? Ще ви кажа. Първото нещо, което е, ние нямаме анализ на ситуация. Ние нямаме анализатори. Ние нямаме записи. Ние нямаме статистика, на база на която да стъпим и да направим изводи за следващата крачка. Това трябва да се знае.
разполагаме с някакви цифри, които ни дава агростатистика. Дори там на един ред, примерно, се дава млякото на овцете, козите, биволите, може би и на магарятата, което от това нещо не може да се направи никакъв анализ. Това е първото. Нямаме анализатори. Това е второто. Значи тук тая шот програма, която се прави, я правиха специалисти, професори, академици, научни работници, но те не са анализатори. Анализаторите в Европа разполагат създани от 100 години назад и това, което те кажат, се сбъдва. Това е първото. Второто нещо, много трудно върви преструктурирането на говедовъдството като цяло от дребно в по-едро. Непрекъснато има антагонизъм между малки и големи. Политиците не смеят да кажат истината. Хвърлят се в пространството, връщане на село, малкият бизнес и така нататък. Един от добрите анализатори в България преди няколко години излезе с един материал, който казва, че имаш ли до 10 крави, до 20 крави и не получаваш ли повече от 5 тона от крава, по-добре е да вземаш помощите на борсата, защото в противния случай ще вземаш по-добре пари. Следващото нещо, анализаторите не могат да кажат към днескашния ден, коя е икономически най-изгодната единица. Дали 50 крави, дали 100 крави, дали 200 крави. Оказа се, че фермерите сами разбраха, че за да могат да върват напред, трябва да имат повече от 100 крави. И последната статистика, анализа, показва, че най-много ферми са преминали в тая група. На 100 тяхто крави. Значи това е модела в момента. Но те сами ги го правят. И следва от тук нататък технологиите. Нали? Ние не можем вече толкова много ръчен труд. Няма кой да работи по фермите. Трябва да отиваме към пълна автоматизация. Става дума роботи за доени, за почистване, за раздаване на поражите. Звучи малко така утопично, обаче това е истината. Няма кой да остане по фермите. Сега, още едно изречение. Имаме много ферми, които са много напред. И аз трябва да ви кажа, че в тези ферми с висока производителност, в тези ферми има преемственост. Младите хора, наследниците, да не казвам сега имена, вече така здраво настъпват и почват да вземат местата на бащите. И другата голяма причина, това е селекция. Толкова пари се дават за селекция, за крави, които са под селекционен, като цели се раздават едни субсидии за животни, които нямат нищо общо с параметрите, на които трябва да отговарят за съответната порода, но това вече го знаем и тъпчем, и тъпчем, и няма изход в тази ситуация. Значи за селекцията също там трябва да се направи анализ, да се променят някои неща. Например, ние рубуваме на чистопородното развъждане. Значи кросбрединга, най-модерният метод в момента, никой не иска да го използва. Ние от Националния съюз и с един наш експерт, който живее в чужбина, няколко пъти сме внасили предложения за започване, внедряване на селекцията по генотип на майките. Най-модерното нещо и най-евтеното, което се прави в Европа. Обаче никой не иска да подтикне тая работа напред. И за това, отговора на вашия въпрос, все още не можем да преминем и 4-тяхто тона средно крава. Разбира се, трябва да се знае, да не трябва да бъде черноглед. Имаме десетки ферми, които вече постигат над 10 тона средно от крава. Фермата в Асеновец са миналата година приключи с 12 тона и половина, с 18 тона от рекордистката. Още редица ферми, които върват така смело напред. Добре е, но да ви кажа, като че ли вашето изказване е така е написано под индиго и аз предполагам, за съжаление, че след година, да речем или две, то ще бъде актуално, поне е така аз мисля. От 4 години го повтарям, не е след година. Сега към фермера да се обърнем. Господин Иванов, чухме и то се е известно, автоматизация, механизация, сега вече говорим за дигитализация. Съвсем накратко, в вашата ферма как седат нещата?
това отношение. И чухте ли за проекта на Тракийския университет интелигентно животновътство, което те ще изготвят и че нещо повече създават една специалност агротроника. Какво значи агротроника и как си представяте едно дигитализирано стопанство лично вие? Виждали ли сте такова? Вашето такова ли? Моето все още не е такова. Сега ще входирам живот и здраве. Утре имаме пак работна група по 4.1. Една част от нещата, които ги искахме и пускахме писма от Говедоводния съюз и други съсловни такива организации. Една част от нещата са приети във връзка с плана за възстановяване, където ще може да се вземе по-голям размер субсидия. И това е пътя, ще се върна малко за агротрониката, няма да мога да ви отговоря. С проекта на Тракийския университет все още не съм запознат, чух. Ще се запозная, защото това нещо ми е интересно. Нямам представа как ще изглежда една цяла дигитална ферма и как ще се случи. Виждал съм, нали, роботизирано доение, виждал съм как да се управлява сталото през телефона. Бая милиони са предвидени за тази проект и трябва да има приложимост в крайна сметка този проект. Доколко има готовност на фермерите да прилагат модерно, интелигентно животновътство. Я да чуем господин Михайлов. После и вие ще добавите. Да. Днеска си мислех по този въпрос. Ние знаем, че е отпусната голяма сума за тези неща на Тракийския университет. Въпросът е за какво ще ги използват и би било нормално да съберат асоциациите, фермерите, тяхните организации, те да си кажат думата от какво имат необходимост. Има на думите, които ги казват и той, което е записано, звучи много добре. Въпросът е да не стане пак така, че настройката да изпревари базата. Вчера, например, аз имах обаждане от наша организация фермерска, които поставят въпроса, значи те нямат програма за икономиката на фермата. Не трябва ли малко да салим лентата, да оставим тия високопарни думи, да помогнем на тези хора? Значи те нямат програма за икономиката на фермата, нямат програма за управление на стадото, нямат програма за случаите. Учените, модули да предложат? Учените къде са? Ами ако не извика, че им предложим. Да предложат модули за ефективни ферми, малки, средни, големи, а сега изведнъж качваме, видите ли, на дигитализация. Ами за това казвам, че би трябвало така, това си и мислях, би трябвало да има една среща, която фермерите да кажат тяхното желание. И на това, което казвате ви, може да се направи в няколко ферми, няма да има полза за никой. Казвам това, което чухме от господин Иванов. Имате ли да добавите нещо към неговите аргументи за това, че е трудно млечното говедовътство у нас? И другото, кога ще ги стигнем европейците? Да, към първото много ми се иска да добавя, понеже той засегна въпроса за организациите, да не бъде само организирано ползване на някакви пари, да се прави това, което вече хората го правят. Става дума за продукцията, за много други неща, дори и излизане на пазара било с някакво производство. По отношение на цената на млякото, трябва също да се допълнят някои неща в законодателството. Има от кой да се учиме. Примерно нашите комшии... А по-накратко, защото сме в края на предаването. Да. Трябва просто да се знае с едно изречение, че българският продукт е направен от българско мляко, произведено в България. Това е много важно. Тогава вече ще се сложи някакъв контрол. И към края цената на млякото контрола. И явно е, че тези контролери в момента не могат да се справят, трябва да се сменят, да дойдат други, за да може да се сложи ред в млекопроизводството и в млекопреработката. Кога ще ги стигнем? Как да ви кажа? Аз трябва да кажа, че ние имаме ферми, които вече са ги стигнали.
Дори много ферми имаме такива. Въпросът е другите. Другите ферми да ги дръпнем напред, за да могат хората достойно да работят, достойно да получават възнаграждение за своето. Добре, благодаря ви, сега да чуем господин Иванов. Аз ще препотвърдя това, което каза брат Мишо, че наистина има ферми. Аз се надявам да съм една от тях или поне в до някъде една от тях, които са достигнали европейското ниво. Има още при мен какво се желая, заради това, както казах, ще входираме проект сега пак и се стараем в тия месеци да го направим, за да може да има не само транспорт и така нататък. А как и кога ще се случат нещата като цяло, във всеки един бизнес, за всяко едно нещо, винаги трябват пари. При нас ние сме буфера, които убираме абсолютно на всички, където и каквито загуби да имат. Само ще дам един пример в едно изречение. Накратко трябва. Примерно се вдига отпадъчното желязо, веднага цената на желязото на пазара се вдига. При нас, каквито и разходи да не се вдигнат, каквото и да се случи, единствената надежда при нас е в държавата, за да може тя да нас субсидира, дали ще бъде по себестойност на млякото или по нещо друго. И другия начин е да се вдигне млеконадоя във фермите. Това е. Да, ако ми позволите, и аз обаче да направя едно вмъкване на моето мнение. Струва ми се, че и мисленето на повечето фермери трябва да се промени. Много ви благодаря за това участие.